Преди да преминем към нанасенето на хидроизолационния слой обаче, трябва да се погрежим за защитата на ъгловите фуги и изводите на ВИК инсталацията. Въпросните зони са едни от най-критичните и често се оказват основна причина за проникването на влага в стените и конструкцията. Хидроизолационните маншети се изрязват по отбелязаните контури, така че да осигурят водоплътно запечатване на зоните около отворите и тръбите. За да гарантираме безкомпромисна защита, използваме силно еластичния двукомпонентен хидроизолационен шлам Hydrozol Flex Pro 2K. Подготовката на сместа започва с изливането на течния компонент от продукта в кофа. Разбърква се с електрическа бъркалка на ниски обороти, непрекъснато, като междувременно постепенно се добавя и сухата смес. Разбъркването продължава до получаване на хомогенна маса. Сместа се оставя да озрее около 5 минути и отново се разбърква за кратко. След като сместа е готова, се пристъпва към защита на вертикалните и хоризонтални фуги в помещението. За да изкореним риска от проблеми в ъглите на помещението, полагаме скроената еластична трислойна хидроизолационна лента. Тя се вгражда между два слоя от хидроизолационен разтвор. Прегъваме в средата, за да може да обхване равномерно и двете равнини. Притискаме лентата към стената с цел перфектното й прилепване и изкарването на излишния материал. За безкомпромисната защита на ъглите в банята използваме ъглови елементи. След тяхното фиксиране в първия слой от разтвора, те се покриват изцяло с хидроизолационна смес и се застъпват от хидроизолационната лента. Полагането на лента в вертикалните фуги се препоръчва да бъде изпълнено по цялото протежение на помещението, с цел осигуряване на 100% защита. Характерно за тези критични зони е, че в тях се срещат две равнини, между които се образува участък, особено податлив на постоянното негативно влияние на водата. След като приключим с оформянето на ъглите и фугите в банята, преминаваме към защитата на елементите от ВИК системата. Предварително подготвените маншети за полагане около изводите за тръбите и сифона на пода се залепват плътно към основата, така че да няма нестабилни участъци. След това се покриват изцяло с хидроизолационен разтвор. След като всички критични участъци и отвори са сигурно защитени, преминаваме към полагане на първия слой Hydrozol Flex Pro 2K по стените и пода. Хидроизолационният шлам може да се нанася с четка, валяк и маламашка. При нанасене с маламашка слоят трябва да бъде около 2,5-3 мм, а при полагане с четка около 1,5-2 мм. Благодарение на еластичността на продукта и безкомпромисната здравина на образувания слой, Hydrozol Flex Pro 2K позволява запълването и преодоляването на пукнатини в основата до 3 мм. Hydrozol Flex Pro 2K е продукт от най-висок клас, гарантиращ безкомпромисна и дълготрайна защита не само при бани и мокри помещения, но и при силно натоварени площи, като спа-центрове, плувни басейни, фонтани, тераси, балкони, бетонни резервуари за вода и други. Професионалната формула на двукомпонентния шлам и екстремната якост на сцепление към деформируеми и критични основи на открито и закрито
го правят подходящ дори и при полагане върху бетонови повърхности в контакт с морска вода и антиобледенителни соли, натриеви и калциеви хлориди и сулфати. Това само по себе си е ясен индикатор, че веднъж положен Hydrozol Flex Pro 2K гарантира дълготрайната защита на банята и изкореняването на всякакви проблеми, съпътстващи проникването на влага в строителната конструкция. Свойствата на продукта позволяват навлизането на хидроизолационната смес и в най-малките пори на основата, гарантирайки образуването на фин водонепроницаем филм. Наред с това, консистенцията прави продукта особено лесен и удобен за работа, позволявайки оформянето на гладък и равномерен слой. След нанасене на първия слой по стените и пода, изчакваме да се втвърди, но да не изсъхва напълно. При нормални условия това отнема около 3-4 часа. За да гарантираме безкомпромисната хидроизолационна защита на помещението и да противодействаме на свойството на водата да намира път дори и през микропукнатините, преминаваме към полагането на втори слой. Нанасенето му може да се извърши с четка, валяк или маламашка от неръждаема стоман. Като при работа с четка или валяк, посоката на полагане е напречна на първия слой. След изсъхване хидроизолацията променя своя цвят, което спомага за лесното разграничаване на участъците с нанесен първи и втори слой. Високата еластичност на Hydrozol Flex Pro 2K го прави и перфектно решение за помещения с вградено подово отопление. Така хидроизолационният слой безпроблемно поема възникналите механични движения в основата, без риск от напукване или компрометиране на финишното покритие. Така нанесена, хидроизолацията подсигурява образуването на непрекъсната водоотблъскваща мембрана с нулево водопоглъщане. След стягане, слоят става устойчив на замръзване, увелачение и стареене. При места с голямо водно натоварване, като басейни, резервуари, тераси и покриви или при особено големи площи, Hydrozol Flex Pro 2K се нанася в три слоя, като между втория и третия се полага армировка от полиестерна вата или стъклофибърна мрежа. След като стените и пода са защитени от проникване на влага, преминаваме към следващия етап – лепенето на керамичното покритие.